Избирателите у нас и в чужбина определиха ГЕРБ е първа политическа сила. И победителите, и победените обаче не бързат в прогноза за нов кабинет. Съветваме всички колеги политици преди да говорят да мислят. Първи присъди за търговия с гласове заради вчерашния вод. А ние правихме съвсем скоро сватба. И си направихме списък, защото предстоят избори. Избори ли сватбата? Ден след изборите националната статистика показва резултатите колко в действителност е населението на страната. И още сблъсъци между ирански студенти и полицията в Техеран. За барикадата на студентите в един от най-престижните университети в страната, отговорът на полицията, всичко това след минути в новините. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Време за новините в 12. Здравейте, аз съм Методи Владимиров. И така, 7 партии влизат в 48-то Народно събрание. Това показват данните на Централната избирателна комисия при почти 100% обработени резултати от вота. Партия Възраждане измества БСП от четвъртото място в парламента. Български възход на Стефан Янев успява да премине бариерата с малко над 4%. Прогнозите на социолозите при такова разпределение на мандатите са за трудни коалиции, политически компромиси, а целта да се намери работещо мнозинство. На този фон днес излизат данните на националната статистика, които трябва да дадат ясен отговор колко в действителност е броят на населението в България. Преброяването се проведе миналата година, но при резултатите от него на практика се очакват ден след изборите, а извънредното гласуване, на което станахме свидетели, беше по старите списъци. Обобщението по тези теми сега от репортерите на Нова започваме с Ева Костова и Централната избирателна комисия. Добър ден! Парламентарните избори с най-ниска избирателна активност от 1989 година. Това са очакванията от ЦИК, въпреки че официалната избирателна активност към 20 часа вчера, т.е. към краят на изборния ден, ще стане ясна едва при обявяване на окончателните резултати. Очаква се гласувалите българи да са около не много повече от 2 милиона и половина, от общо 6 милиона и 600 хиляди, които имаха право на глас и в България, и в чужбина. 13 районни избирателни комисии от 31 са пристигнали до този момент тук в ЦИК. Сега предстои техните протоколи да бъдат проверени, въведени повторно. Дали обаче това действие и последвалия анализ биха могли да повлияят на резултата на Има такъв народ и Български възход, които се движат около бариерата от 4% за влизане в парламента? Чуйте отговорителят на ЦИК Цветозар Томов. Предстои второто въвеждане на тези протоколи от екипите на информационно обслужване, които работят в тази сграда. И след това сравняване на резултатите от двете въвеждания и анализ на несъответствията навсякъде, където при двете въвеждания на протоколи има разлики. Във всяка от тези фази е възможно да има частична промяна на изборния резултат. На теория има всякакви вероятности. Трябва да бъдат обявени в четвъртък, но очакванията на ЦИК са това да се случи още в сряда. От Централната избирателна комисия информация на Ева Костова. Благодаря ти. Сега към електоралното ни студио и Невена Василева, която ще ни каже още за гласовете в проценти и вероятното разпределение на мандатите в новия парламент. Невена, към теб. Здравей, Методи! Безспорно има изненади в резултатите. Сега в електоралния център заедно ще ги маркираме. Но първо да проследим данните от Централната избирателна комисия. Голямата битка приключва с победата за ГЕРБ СДС, тяхното предимство. Беше ясно още при първоначалните прогнози и резултати. Последните данни отреждат първенство с 25,3% от гласоподавателите. Около 5% по-надолу са Продължаваме промяната. Възраждане се представиха повече от добре, тъй като на този вод удвояват резултата си от последните избори. Сега вземат четвърта позиция с около 10%. А преди тях са ДПС с 13,7% от гласувалите. БСП паднаха до петото място с малко над 9%. Демократична България взимат 7,5%, и ето тук идва партията на бившия министър на отбраната Стефан Янев. Български възход на този етап влиза в пленарната зала с резултат 4,6%.
Има такъв народ се колебаят около 4%-ната бариера, но за сега са под нея и остават без парламентарно участие. Сега влизаме в 48-я парламент, където политическият пъзел се оформя с 7 партии. Кои са те? Нека да ги видим. ГЕРБ СДС. С голяма вероятност ще разчитат на 67 депутати. А 53-ма ще са народните представители от Продължаваме промяната. ДПС ще имат 36 места. Възраждане 27. БСП 25. Парламентарната група на Демократична България ще наброява 20 души, а тази на Български възход съответно 12 депутати. Първите си изказвания някои политици вече начертаха разделителни линии. Тук е мястото да припомним какво иска избирателят. Според данните на агенция Галъп, значителна част от хората настояват за работещ кабинет, дори и с цената на някакви компромиси. Една четвърт са тези на другия полюс, които предпочитат да се готвим за нови избори. Ето още един важен детайл от гласуването, вотът на нашите сънародници в чужбина. В тази класация подреждането е по-различно. ДПС тук са първи с около една трета от гласувалите извън страната. Това са над 54 000 души. Продължаваме промяната, заемат второто място. За тях са гласували близо 38 000 души или малко над 22%. Посланията на Възраждане очевидно стигнаха и до голяма част от сънародниците ни зад граница. И в тази класация партията на Костадин Костадинов се представят добре. Трето място с 14,4% или над 24 000 души. При вота от чужбина ГЕРБ СДС с близък резултат до този на Демократична България. Победителите тук печелят едва 9%, което им отрежда петата позиция. А пък общия брой на гласоподавателите и у нас, и зад граница, решили да не подкрепят никой, са 87 582. Методи, това е от нас. Невена Василева от електоралното ни студио. Благодаря ти, Невена. Сега, събираме заявките на политиците. Без заявки за възможни коалиции, така приключи изборната нощ за партиите, които влизат в новия парламент. Част от политическите формации решиха да нямат официални пресконференции след края на изборния ден. Сред тях бяха и победителите от ГЕРБ. Победителите ГЕРБ СДС, които поведоха на тези избори, не бърза да коментират хипотезите за възможни коалиции. Бойко Борисов благодари за подкрепата към партията му във Фейсбук. Благодарим на всички за подкрепата. Наистина благодарим. И съветваме всички колеги политици преди да говорят да мислят. На свой ред от Продължаваме промяната признаха, че са изгубили изборите. И прехвърлиха топката в полето на ГЕРБ СДС. Това, че ГЕРБ е първа политическа сила, те носят в момента огромна отговорност. Преди само 8 месеца ние с 67 депутата сформирахме правителство, въпреки че беше много трудна коалиция. Сега е техния ред. В предварителните резултати от вота ДПС видяха сигнал от страна на българите към политиците, че е време за диалог. За пореден път Движението за права и свободи увеличава своя изборен резултат. Българските избиратели не овластиха никого еднопартийно да има мнозинство в Народното събрание, еднопартийно да управляват. Лидерът на Възраждане Костадин Костадинов прогнозира, че следващото правителство ще е експертно. Дори да се формира кабинет, той няма да бъде достатъчно устойчив и няма да издържи дълго време. Резултата за нас е добър. Лошото е, че резултата за България е лош. Пред нова тази сутрин председателят на Български възход не изключи съставянето на широка експертна коалиция и потвърди, че партията му би работила с ГЕРБ. ГЕРБ е българска партия. Какво са избрали българските избиратели, виждаме го по резултатите. В този случай, ако ние продължаваме да демонизираме тази и онази партия, не мисля, че това е продуктивен диалог. В свой пост във Фейсбук Христо Иванов написа, че сега е време всички политици да платят цената за пропуснатите възможности за обединение между партиите на промяната. БСП не са коментирали официално изборните резултати. Сега, големият въпрос е какво следва тук насетне. От правителство на мълцинството до правителство скрепено с компромиси. Социолози очертаха различни варианти за съставяне на евентуален редовен кабинет в студиото на Нова. Част от тях прогнозираха, че е възможно ГЕРБ да потърси диалог с малко очаквани партии.
Според социолога Андрей Райчев, резултатът на ГЕРБ задължава партията да опита да състави правителство, въпреки патовата ситуация. Първо, без ДПС не става. Това не значи ДПС в коалиция. Но без подкрепата на ДПС не може. Ако хипотетично ГЕРБ получат подкрепа от ДПС, следващият голям въпрос бил кой още може да ги последва. Български възход ще кажат да. За тях това е важно. Първо е опит. Господин Нинова по-скоро ще каже да. Тя е в много тежко положение. Райчев смята, че пред ГЕРБ има само един вариант да оправдае евентуално присъствие на БСП във властта. И то е първо да се коалира с доскорошен партньор на левицата. Ако Демократична България каже да, смятате, че той би поканил БСП, може да обоснове... Легитимационно е. Само, че дали Борисов ще иска да управлява една година с, както се изразяват така, противниците от турците и комунистите? Хич не звучи добре. Според политолога Димитър Ганев е настъпил моментът за възкресяване на политическия диалог. Същите тези хора трябва в крайна сметка да седнат на една такава маса и да се договорят в някакъв момент. Тук... Единствената възможна конфигурация, която да е приемлива, би било по принцип правителство, което да е надпартийно, без ярки партийни лица. Вариант оставал и правителство на малцинството. Може да се получи правителство на националното спасение. Да кажем, ще спасяват страната от зимата, от марсианците. Експертите добавиха, че най-съдбоносен ще бъде изборът на премиер. Човек, общото с 10 наклон, но с поносимост вляво и способност да работи. Не трябва да е просто силно ангажиран с някоя конкретна формация, трябва да има някаква история зад себе си. Рано е да се каже какви са шансовете за кабинет с втория или третия мандат, обобщават специалистите. Да видим изборът на сънародниците ни в чужбина. ДПС е големият победител при вота зад граница. 35% от избирателите са гласували именно за движението. Колко обаче са гласовете от Турция, които ще се добавят към общия резултат от изборите? Това ще ни каже Михайла Карабелова. Добър ден, Методи. Все още не е ясна точната цифра на общият брой гласували в Турция, но очакванията са те да са почти около 100 000. Ясно едно, както и ти каза, ДПС към този момент печели вотът в южната ни съседка. При над 99% обработени протоколи, Движението за права и свободи има почти 91,98%. Тук в Чорло все още се обработват протоколите, но в края на изборния ден в най-голямата секция в града бяха гласували над 2500 души. Този път обаче изборите бяха малко по-различни. Нямаше ги онези опашки, на които бяхме свикнали да ставаме свидетели през изминалите години, а това може би се дължи на факта, че имаше доста повече избирателни секции. Иначе правеше впечатление, че по-голямата част от хората дошли да упражнят правото си на вот. Избираха да гласуват с декларации, които се попълваха дори в отделно помещение с помощта на 20 доброволци. Така че очакваме да видим какви ще бъдат окончателните резултати от Турция. Подробностите в следващите ни емисии и новини. Михайла Карабелова предава от Чорло. Благодаря ти. 463 избиратели от общо около 100 000 граждани на Северна Македония с български лични документи са упражнили правото си на глас. Най-много са избирателите в Скопие. Равносметката обаче сега от специален ни пратеник Стоян Нешев. Добър ден! Избирателната активност в Северна Македония се оказва по-ниска в сравнение с тази на предходните избори през ноември миналата година. В Битоля, където се намираме, ние са гласували само 53 души. Победител няма. ГЕРБ и ВМРО си разделят първото място. Те имат еднакъв брой гласове. Но определено тези избори минаха под знака на напрежението между София и Скопие. Въпреки това, хората, които отидоха до урните, поискаха новото правителство в България да не забравя българите в Северна Македония. Правителство, което да не забравя българите в Северна Македония. С тази надежда до урните отиде Зорончо Маринков, роден и израснал в Битоля. Решението е тук да се обясни на тукашните хора, тъй като те са, да кажем, се надума жертви, така да кажем това, на образователната система, която образователна система е част от тази държавна идеология, която е насаждана тук от 45-та година. Въпреки че в Северна Македония предизборна кампания от българските политически партии не е имал, хората тук питат политиците защо се чака с години за българско гражданство. Бават се процедурите, защото в закона се търсят стари документи.
от екзархията или от преди това. Нямат доказателства и не си българин. Тук ги мачкат, не палят. Като отидеме в България по институциите, те ни казват да докажеме, че сме българи. А дни преди изборите македонският певец Ламбела Баковски получи най-леката присъда за палежа на българския културен център Иван Михайлов в Битоля. Измислиха ново дело, палене на вратата. Представете си, той не искал да не опожари тук, искал да запали само вратата. Дадоха му 6 месеца условна казна. Това казва каква правна държава е Северна Македония. Според генералния ни консул в Битоля, всичко това дава отражение на избирателната активност. Изходът от тази ситуация е изпълнението от страна на Република Северна Македония на договор от 2017 година за добросъседство с Република България. За новините на Нова от Битоля, Стоян Нешев. И поглед към търговията с гласове на изминалия вод, вече са факт първите две присъди, произнесени по бързото производство за купуване на гласове. Случаите са от Плевенско. За тях ще ни разкаже сега Мартин Георгиев. Добър ден. Наистина ръст на арестуваните и на тези, които попаднаха под ударите на закона и бързото производство за присъди за купуване на гласове. Първо, намирам се в град Кнежа. В съда зад мен днес беше сключено споразумение между прокуратурата и арестувания вчера жител от село Долни Луковит на 38 години, който е бил хванат с по 40 лева за глас, общо 10 гласа, се е опитал да осигури, имал е списъци от себе си, направил е признание и получи 8 месеца лишаване от свобода с 3 години изпитателен срок, т.е. условно. Същата присъда получи в деня за размисъл 57-годишният общински лидер на ДПС в Долна Митрополия, който осигурил списъци, също така и средства за купуване на гласове, направил е признание. Неговата история ви разказваме в репортажа. 57-годишен партиен лидер от община Долна Митрополия е осъдения мъж за купуване на гласове. В петък полицията го задържа с тетрадка в автомобила. В нея е имало ръкописно изписани 17 страници с лични данни на жители от общината. А ние правихме съвсем скоро сватба. И си направихме списък, защото предстоят избори. А избори ли сватбата ни? Последно. Ама вече наистина съм се ушашавила. Този списък си е останал в къщи, който сме си го направили формално за хората, които сме поканили. Значи списък за сватба, пък те го мислят, че за изборите. 280 човека с набулката. Само от нашите са някъде. А вие от коя страна сте? Ние сме на младоженика. Обаче в нашия списък фигурират някъде към 160 човека. Е, там лични данни има ли? Или само имена? Не. Сега ви показвам сметката държа. Даниела е съпруга на задържания общински партиен лидер Светлин Иванов. Живеят в село Ставерци. 280 души по 58 лева. Да. Са 16 000 лева. Да, и вече тук всичко допълнително си го начисляват. 58 лева. Да. Колко е цялата сметка? Ами капаро сме дали, те още от миналата година се е плановано това от лятото. 20 000 лева. Да, без там некви. Капаро 1000 лева. Капарото 1000 лева деца сме дали. Да. Това е сметката, след като сме приключили. Според разследващите Самир или Светлин Иванов, уверявал, че ще плати на хората от списъка по 40 лева, след като гласуват за конкретна политическа партия. Мъжът е направил самопризнание и получи 8 месеца условно, с 3 години изпитателен срок, след като Плевенския съд одобри споразумение между районната прокуратура и защитата му. Освен това, Иванов е лишен и от правото да заема изборни длъжности за срок от 3 години. Националната статистика обяви миналогодишните резултати от преброяването. И така вече официално, според данните, населението на България е 6 519 789 души. За 10 години населението на страната ни се е стопило с 844 781 човека. Бърз поглед към темите от света. Иранската полиция влязла в сблъсък с студенти от един от най-престижните университети в страната. Кадри, публикувани в социалните мрежи, показват десетки младежи, които се опитват да избягат от силите за сигурност под звуците на изстрели. Десетки студенти написаха, че са попаднали в капан на паркинга на учебното заведение и се страхуват за живота си.
Протестите в Иран избухнаха през месец септември след смъртта на 22-годишна жена, която беше задържана от моралната полиция заради неспазването на правилата на шарията. Следим темите в развитие. Още новини в емисията в 16. Сега следва спорт и време от нас. Хубав ден!